Здравейте! Аз съм Емо Двете Елши и днес сме на една много специална демонстрация, първата такава, на нашите месечни срещи на клуба Scrapbooking BG. Днес ще си поприказваме малко за алкохолните мастила, какво може да правим с тях, няколко интересни техники, а също така и за така наречения ацетатен лист и как може да го включим в нашите Scrapbook проекти. Започваме първо с малко обяснение на това какво са алкохолните мастила. По принцип, вие сигурно знаете, има най-различни видове мастила, като един от начините да се разделят мастилата е по техния разтворител. В случая с алкохолните мастила, той името само си казва, разтворителя е някакъв вид алкохол. Затова когато ги отворите и ще ви удари една много силна миризма, това е именно от разтворителя. Но това е и нещото, което ги отличава от всички други мастила и ги прави изключително подходящи за оцветяване на всякакви такива лъскави повърхности, било то метал, било то ето това, което е един ацетатен лист, било то различни фолия и всякакви такива гладки, лъскави повърхности, включително стъкло. Всъщност в изначалния си вариант алкохолните мастила са създадени за да се оцветява стъкло. Изключително красиви неща се получават, но естествено ние си ги дърпаме повече към скрапбукингът и тук те намират едни страхотни приложения, както са, например, оцветяването на фолио, а също така и оцветяването на ацетат, което може да видите ето тук. Разбира се, с тях може да си оцветите всички метални елементи, които имате и на които искате да промените външния вид. Именно защото разтворителят на алкохолните мастила е алкохол, той много бързо се изпарява и фиксира мастилото за тази лъскава и гладка повърхност, там където мастилата на водна основа не хващат. Сега, алкохолни мастила има на много различни марки. Аз днес ще ви покажа тези, които са на Pentart и тези на Stamperia. Като между тях има няколко разлики, но това, което трябва да знаете, че и двата типа мастила могат да се ползват за оцветяването на всички горе споменати лъскави повърхности. Сега, първото, с което ще започнем, е алкохолните мастила на Pentart, като те идват в най-различни цветове, както може да видите тук. По принцип, алкохолните мастила винаги идват в някакъв вид шишенце и в течен вариант, т.е. това е начинът, по който те ще се нанасят. Т.е. може да ги нанасяте директно от шишенцето, те имат едни много тънички на крайници, буквално като готаторче, може да ги нанасяте директно от тях. А може и да използвате някакъв вид гъба, като имайте предвид, че използвате ли някаква гъбичка, тя трябва да е филцова по-тъничка, не както са примерно гъбичките за дистрес мастилата, защото това мастило ще попие в тази гъба и няма да остане нищо на повърхността, т.е. нищо няма да правите с това нещо. Има си специални гъбички, те се водят за алкохолни мастила, те са буквално като едно парченце филц. Може би сте виждали такива, които се ползват за тези мастила. Аз много често ползвам и просто една кърпичка, за да ги разнасям или ги разнасям директно с бутилчицата, защото така ми е по-лесно. Сега, как става нанасенето? Ще си вземем един ацетатен лист, за да ви покажа. И този прекрасен цвят. По принцип, дали са светли, ярки или тъмни цветове, няма никакво значение. Единствената разлика е когато са, я да видим къде ми е, тук мисля, че го няма, ето това го виждам. Когато са металик цветовете, в тях имат топчета. Я да видим това дали ще го чуем, май няма да го чуем топчето. Което е смесителната топка. Реално тези, които са металик, имат доста повече пигмент в тях и ако я няма смесителната топка, пигмента се сплъстява и мастилото изсъхва. Затова те имат, я да видим сега тук, тук си се чува добре. Така. По това ще се различите. Да не се притеснявате, примерно, че ще си вземете едно такова мат цвят и в него няма да има топка, то не се и очаква. Тук няма нужда чак толкова да се размесва. Сега, как го нанасям? Аз, както ви казах, може да го нанасяте с тампонче, може да го нанасяте и директно от шишенцето. Аз обичам да го нанасям директно от шишенцето, като директно си взимам и започвам да си капя. И разнасям с самото накрайниче.
Ако това в някакъв момент ви се стори твърде много цвят, ви е твърде ярко, винаги може да вземете една кърпичка. Чакаме това да се вижда добре. И просто да го махнете. Да го изсветлите до толкова, доколкото искате да ви бъде светъл цвета. Имайте предвид, че алкохолните мастила изключително бързо изсъхват. И това нещо до една минутка вече ще е сухо. Тоест имате едно доста малко прозорче за работа, ако направите някаква грешка, много бързо триете, защото ще си остане там и перманентно. Сега, какво обаче става, когато искам да сложа друг цвят? Което е интересното. Да кажем, ще си взема ето това. Сега не знам доколко се вижда на камерата, надявам се, че се вижда. Цветовете се смесват. Но се смесват, формирайки кафяво. Това са цветовете на пентарт. По принцип, разликата между пентарт и стамперия е, че при тези няма никакъв проблем да си го ползвате за оцветяване от този. По този начин, да си оцветявате еднослойно, стават идеално, ще ви оцветят абсолютно всичко без никакъв проблем. Но те не могат добре да се смесват. Не си мислете, че това са като дистрес на стилата, дето ще я смесите зелено и синьо и ще ви се получи някакъв красив цвят по средата. Няма да стане. Ще се получи ей такова. Тъмничко, кафевичко, почти в всички варианти. Ето тук, където имаме преливането реално, където съм направила. Тук си има, тук вече няма граница, няма. Но това, което остава, то си остава кавяло. Затова го махаме. И какво ще забележим? Нарочно ги пуснах тия капки да текат там из розовото. Виждате ли как са махнали розовото? Това е, защото това мастило, докато е течно, неговия разредител все още е активен. И той изтрива долното мастило. Така да кажем, ако искате да си поправите някоя грешка и вече ви е поисъхнало мастилото, може да капнете друго мастило, без значение. Може да е от същото мастило да капнете още и да ги изтриете двете заедно, докато са още мокри. Това ви дава малко повече време за свобода и време за действие, ако искате да поправите някакви грешки. Сега, на този принцип може да си създавате разкошни, великолепни фонове, смесени, да слагате цветове, да правите най-най-най-красиви неща, както ето това тук. Където всъщност съм смесила зеленичко, едно, което ето това, което се води бронзово, което е много красиво, защото е този прекрасен металик цвят и седи разкошно. И също така съм сложила и малко от ето това кафявичко. Така, виждате колко интересни и наситени фонове се получават по този начин, като това просто дава един много различен, много раздвижен вид на вашите проекти. Сега, същото нещо, както ви казах, може да оцветявате не само такива лъскави повърхности, може да оцветявате и метал, което за мен лично е страхотно преимущество, защото аз много често ползвам ето такива елементчета от метал. Сигурна съм, че вие се взимате в тоновете, аз много-много ги харесвам и създават наистина един разкошен ефект върху картички и върху изобщо всякакви проекти. Но при тях цветовете са доста замечени. В най-добрите случаи имате избор между 4 цвята и това е ако намерите някаква златна мина, където ги има в повечето. В повечето ще намерите някакви такива цветове, като това изключително лъскаво сребърно или пък това просташкото, дето му викам златно, което е толкова ярко, че просто може да ти стане лошо. И ако искате това нещо да го отцветите с обикновени мастила, няма как да стане, но с алкохолни мастила, да махнем тази светка, от тук може да стигнем ето тук. Не знам дали се вижда. Ето от тук сме почнали. Да не си мислите, че от две различни места сме почнали. Какво правите? Взимате си елементчето, което искате да отцветявате, взимате си цвета, който искате да му сложите. Дайте сега да си направим две еднакви, де. Не е бързо. Ей, това май ползвах. Сега ще видим кое съм ползвах. Вече забравих кое ползвах. Така.
взимате си мастилото и започвате да капете. Трябват ви няколко капки. След което ги разнасяте отново с, било то с гъбичката, било то с салфетчица, не е било това. Значи съм ползвала бронзовото, сигурно, аз много го харесвам него. Да, бронзовото е било. Попивате. Сега, хубавото е, че може да слагате и да надграждате. Ако първият ви слой ви се стори светъл и този цвят ви е доста светъл, може да изчакате да изсъхне и да надградите още отгоре. Може да си слагате и да си правите комбинация. Ако примерно ви трябва някакъв много специфичен цвят, може да си направите комбинация от 2 или 3 цвята мастило, докато постигнете цвета, който искате. Няма да видим сега. Ето това съм ползвала. Така. И сега малко ще изтрием. Така може да си правите най-различни елементи, уникални, които идеално да пасват на вашите проекти и да са цвета точно който ви трябва, без да трябва да седите и да обикаляте и да търсите по магазините къде има, къде няма. Ето го. Нашия елемент как стана? Сега, ако искам това да го засиля, ще го изчакам малко да изсъхне и ще сложа още един пласт. Мога да сложа отгоре някакъв друг цвят. Виждате, аз тук смесих два цвята. Де факто смесих бронзовото на Пентарт с червеното на Стамперия. Но съвсем спокойно може да смесвате, да месите. Няма никакъв проблем да месите и между отделните марки. Пак са алкохолни мастила, значи пак вършат същата работа. Не се притесняйте, че примерно едното е на Пентарт, а другото е на Стамперия. Няма никакъв проблем да ги месите. Това нещо го оставяме да изсъхне, буквално му трябва минутка и ще е готово и вече е готово за ползване, което е страхотното при тези мастила, че все пак крайният ефект е доста, доста бърз. Сега. Нещото, което аз много обичам да правя с алкохолни мастила е да си отцветявам фолио. Ето както е това и както са топките на тази картичка. Фолиото всъщност не е нищо повече от това обикновеното ви кухненското домакинското фолио и вие си го правите каквото си поискате. Какво ви трябва? Трябва ви едно картонче. Най-обикновено не е нужно да е някакъв цвят, който да ви пасва или нещо такова, просто си взимате някакво картонче под ръка и си взимате двойно залепваща лепенка. Слагате си така, че плътно да покрие там, където искате да има фолио. Взимате си фолиото и си го намачквате. Сега, дали ще го намачквате повече или по-малко, пак зависи от вас. На сърцето, примерно, съм го намачкала по-малко, т.е. по-едри са му гънките, докато примерно при тези топки са много мънички, защото го намачках наистина много силно. Това няма никакво значение за техниката, тя ще се получи в двата случая страхотно. Зависи от вас как искате да изглежда крайния ви резултат. Сега да го отворим. Както сте си намачкали фолиото, си го залепите да. Може, трябваше да махна и лепенката, може би. Ето така. Слагаме и както е така намачкано, директно го залепяме, за да си останат хубавите гънки, които си толкова старателно правихме. От тук насетне вие естествено може да си го ползвате и само така като един сребърен красив елемент, но може да си го отцветите и да стане наистина нещо разкошно. Взимаме си няколко цвята.
буквално ще сложа няколко капки тук и там. Винаги хубаво си затваряйте алкохолните мастила след като свършите да работите с тях, защото алкохол доста бързо ще изветре и може да се изненадате колко ще ви изсъхнат, ако ги оставите буквално няколко минути само без капачка. Ето така. Слушайте, нещо тъмничко. Тук не се старая да е нещо симетрично или да слагам навсякъде еднакво количество капки. Ако искате, разбира се, може да минете с тампон и да ги изтриете, да ги смесите. Това си зависи от вас, но най-много ми харесвате и така, когато седят буквално накапани. Изглеждат разкошно. И сега вече от това нещо, отново го изчаквате да изсъхне буквално няколко минути. И след това вече може да си режете каквито формички си искате. Било то да ги режете на ръка или както в този случай съм ползвала обикновени пънчове кръгче, за да ги изреже, да са ми точни хубави кръгчетата. Както виждате, супер бързо и много, много ефектно. И наистина седи уникално и всички ще казват: вау, как си го направила това? Толкова красиво седи! Особено за такива коледни и празнични картички е много подходящо, защото лъщи е някакви си така много хваща окото. Така, сега. Следващото нещо, за което ще си поговорим малко повече, са цитатните листа. А цитатните листа се продават обикновено в ето този вариант. В книжарниците, в материали, там където са канцеларски материали и такъв тип работи. Не навсякъде ще ви разберат, ако кажете ацетатен лист. Понякога може да се наложи да кажете от онези листа, дето ги слагат на папките канцеларските, ще ви разберат по-добре. Но така или иначе, името на това нещо е ацетатен лист и това нещо е буквално едно лъскаво, прозрачно листче, с което може да правите невероятни техники и всякакви красиви, раздвижени неща върху вашите проекти. Сега, ацетатният лист може да ползвате директно, както в този случай. Аз съм си взела един ацетатен лист, просто съм накапала няколко капки от алкохолното мастило, изчаках да го да изсъхне и след това съм го сложила между двата пласта на тази картичка, т.е. между основата и дизайнерската хартия, за да не си личи отвътре, къде е лепено. Виждате колко интересно става, колко красиво изглежда картичка с прозорче. Така. Другото нещо обаче, което може да правите с тях е да си правите такива релефчета. Минавате ги просто през обикновената ви папка за релеф, правите си релефче, оттам нататък вече го отцветявате с алкохолни мастила и то става фантазия, както това, което видяхме на първото такче, всъщност ето това тук е един ацетатен лист. Освен това, една немалка част от шаблоните ви режат ацетат, трябва да видите вече кои ще минат през ацетата и кои не. Някои от по-деталните естествено няма да могат да минат, но всички, които са марка Bix, минават без никакъв проблем и може да си режете страхотни такива елементчета от ацетат, които допълнително вече да отцветявате и да декорирате и по този начин да си направите още по-интересни проектите. Сега, последното, което исках да ви покажа, това за ацетата, така. Последното, което исках да ви покажа е как може да ползвате алкохолните мастила, за да си отцветявате и неща направени от полимерна глина. Обикновено, много често вече има такива готови, които се продават или пък вие си взимате глина и си правите с молдове, но тук идва големия проблем как да го отцветим аджиба, така че да ни изглежда красиво и да не е все пак бяло, защото не може човек да си вземе всичките 200 цвята полимерна глина и винаги дори да си ги вземе ще си каже: ама то ми трябваше точно този цвят. И ето сега как от бялото аз си направих едно кафя. И което още по-хубавото с алкохолните мастила може да направите такива ефекти на изтриване. Сега не знам дали тук са били измити. Това, ако се опитате с обикновено мастило, много трудно ще го постигнете. Първо, то много трудно ще хване върху рамката, ако изобщо хване. И второ, именно този ефект
вътре да е по-тъмно, отколкото на избъкналите части, защото обикновено мастилата винаги минават много на... Мастилата винаги влизат в изпъкналите части, когато ги нанасяте с тампон, както са повечето мастила. Мастилата влизат в изпъкналите части, за разлика от това, което ние искаме реално да са изтрити от изпъкналите части. Как става това нещо? Отново са алкохолните мастила. Разбира се. Хубавото и то голямото преимущество на алкохолните мастила, че те всъщност са течни. И когато нанасяте една течност, тя всъщност първо попада в пъдинките. Взимаме си просто няколко капчици. Отново вие преценявате, вие решавате колко искате да е елемент. И друго нещо, отцветявате на части, за да има време все пак това мастило да изсъхне. Сега, ако искате, може да го оставите толкова наситено, може и да го изтърпате малко. Ако това ви се стори твърде много. Ето по този начин. Вие решавате изцяло, но виждате как реално изпъкналите части остават по-светлички, а пък тези, които са в длъжностите, остават по-тъмни. Така както би било, ако нормално и естествено отцветяваме някакви елементи, които имат неравности по тях. Допълнително, ако това не ви стига и много харесвате винтичи и изтърканите ефекти, може да си вземете, я да видим сега къде е моето шишенце, ето го, може да си вземете ето това нещо. Тамперия предлагат универсалния разтворител. Ако искате да си разредите, да си направите мастилото по-светло, ако искате, примерно, да изтъркате от някъде мастило, което ви е капнало, това е то. Това е де-факто разредителят, абсолютно изчистен, без никакъв пигмент на алкохолните мастила. Какво правим? В нашия случай взимаме си малко от разредителя, слагаме го на тампончето или кърпичката, с която работим и започваме да изтъркваме. И тогава съвсем изтъркваме тези изпъкналите части. Именно тези, които обикновено от времето най-бързо започват да губят цвета си и да се обезцветяват. С алкохолните мастила наистина възможностите са безкрайни и може много да експериментирате с тях. Това са само една мъничка част от техниките, които могат да се правят с тях. Може да влезете и да разгледате както на Stamperia, така и на PentArt. Имат страхотни, уникални рисувани неща, защото те много се занимават и с рисуване на стъкло. Имат наистина невероятно красиви неща да разгледате. А също така и с рисуването на всякакви такива, примерно порцеланови, метални елементи. Изобщо много, много, много красиви неща. Надявам се, че това ви беше полезно, интересно и забавно. И чао-чао от мен! Нещо, което пропуснах да кажа, си бях намислила да го кажа, каква е разликата между мастилата на Stamperia и мастилата на PentArt. По принцип, когато влезете в сайта, ще видите, че те имат една огромна разлика в цените, нещо от сорта на два пъти, тези са два пъти по-евтини от тези. Защо? Не, че тези не си хващат. Вие виждате, с тези може да си правите всички от тези техники, които ви показах днес. Но с тези може да правите още нещо. Да ги смесвате. В тези всъщност има един немалко скъпоструващ пигмент. То не е пигмент, то е химическо вещество, така да кажем. Което им позволява да се смесват едно с друго и съответно да правят едни още по-уникални техники от това, което видяхме до сега. Ние видяхме как всъщност става, когато сложим две или три от мастилата на PentArt. Едното ще избута другото и съответно ще премахне изцяло цвета, но няма да остане цвет на диря. Какво обаче става, когато смесим мастилата на Stamperia? Ще си нанеса примерно малко, това е, да кажем, някакво много-много наситено розово. И ще вземем едно лилав. Сега няма да го накланям, защото ще се прелеят едно в друго. Виждате ли каква е разликата? В единия случай, сега ще накапя тук от Stamperia, за да видите. Да кажем, тук ще са червени. И капнем зелено.
В този случай те почти не се смесват. Докато тук виждате ли как си остават? Виждате къде е лилавото, виждате къде е розовото. Именно това е този специален химически агент, който помага на мастилата на снитерия да се да работят заедно, така да кажем. Именно да правят тези разкошни техники, които са на преливане на едно с друго цветовете. Вижте тук как едните цветове преляха в другите и почти не може да видите дали съм сложила кафяво и зелено или дали съм сложила само кафяво, почти не може да кажете. Докато тук веднага се вижда къде е било розовото и къде е било лилавото. Един наистина уникален ефект, който може да ползвате. Още повече, че вие може да вземете, те имат мат бяло, не ми бягай, и да си правите мраморни ефекти. И то буквално без нищо да пипате, аз само го накапах. Вижте как автоматично си стана мраморно. Уникално нещо. И пак ви казвам, аз дори не го пипнах, само съм го капала. Нищо не съм направила, то самичко си става така, просто защото мастилата работят добре заедно едно с друго и пигментите им работят заедно, смесвайки се, а не измивайки един друг. Това е разликата и това е именно причината тези мастила да са по-скъпи от тези на PentArt. Иначе от гледна точка на оцветяване на повърхности, двете се държат по абсолютно един и същи начин. И това ще оцвети ацетата, и това ще оцвети ацетата. Просто ако искате да правите, така да кажем, по-артистични, по-интересни, уникални техники, трябва да си вземете мастилата на стамперия, защото те ще могат да се смесват едно с друго и да правят именно тези страхотни ефекти, мраморни или пък примерно смесващи се едно с друго и така нататък и така нататък, което за мен лично е уникална работа. Ами това беше от мен за днес. До следващата среща. Чао, чао!